ден на всички. Всичко е възможно. Ние се стараеме да надградим от постигнатото от миналата година. Знаете, завършихме на второ място. Загубихме финалния плейоф от Марек. Завършихме на полуфинал на трето място за купата на България, както и на девето място в третия по сила турнир на ЦЕП, Чаленджър. Елиминираха ни Пиаченца, които в последствие спечелиха и купата и играха финал за малко да станат и шампиони на Италия. В момента се движиме на второ място. Ако успеем да победим Марек в предстоящия ни матч, който е отложен заради участието и на двата клуба в европейските турнири, на тях Шампионска лига, на нас в ЦЕФ, ще ги доближим максимално и ще имаме шанса с втора победа в Габрово да поведем дори, което е теоретически възможно. На практика какво се получи вече е друг въпрос. Ние правим каквото трябва и каквото смятаме за правилно и се надяваме да успеем. Друг е въпросът дали ще се случи. Но, принципно казано, Марек са фаворит и тази година. Имат балансиран отбор, играят силно. Също натрупаха опити в Шампионска лига. Постигнаха и успех. Победиха един отбор в Шампионска лига. И смятам, че ние ще бъдем достоен конкурент и се надявам да успеем да спечелим нещо през тази година, спортно-състезателна. Направихме много, като стигнахме до четвърт финал за втория по сила турнир. Купата на Европейска конфедерация. Сега се движим втори в шампионата, стараем се да надграждаме, за сега не се получава. Дай Боже и за бъдеще да се получават нещата. Смятам, че работиме правилно. Доволен съм от екипа, от старши треньора, най-вече от момчетата. Имаме и своите проблеми. Чисто в физически план имаме контузени състезатели постоянно. Но в общи линии се стараеме да се справяме с ситуацията и да надграждаме като цяло това, което сме постигнали през миналата година. Пак повтарям, на този етап не се получава. Дай Боже да видим до къде ще стигнем. А преди да чуем и старши треньора, господин Герасимов, само да ви попитам, господин Григоров, след приключване на участието ви в турнира за купата на ЦЕФ, има ли някакво пренареждане на картите в движение? Става въпрос относно така стратегията, визията и нещата, които бяхте заложили и обявили в навечерието на новия състезателен календар. Еми, пак да повторя, стигнахме до четвърт финал за Купа на Конфедерация, което е наистина исторически успех за нашия град, за нашия клуб, който е твърде млад. Аз мисля, че с тия матчове момчетата натрупаха опит, както момчета, така и всички ние в ръководството на клуба. Един международен опит, който се надявам да ни бъде от полза в вътрешния шампионат. Разбира се, ще хвърляме всички сили от тук насетне в родния шампионат. Както знаете, и днес ни предстои. Включваме се на 8-ми на финала, мисля, че се е впада или 16-ти на финал за Купата на България. Имаме матч в Перник тази вечер, така че тръгваме в тези два турнира, Шампионата на България и Купата на България и ще се стараеме да спечелиме нещо тая година. Това е нашата цел. Надявам се с общи усилия да успеем и да се случим. Добре, благодаря ви. Пожелавам ви успех. Господин Герасимов, заповядайте, имате думата по тези въпроси. Добър ден на всички. Това бих казал повече от господин Григоров. Наистина това, което постигнахме
в Европа е нещо много сериозно. До някъде така, мисля, че не беше отразено много категорично и в наш плюс това нещо и от медиите. Тук може би ви търпите и лека критика. Част от медиите така показаха наистина това, което се случи в Европа. Нашия път, това, което се стремим и към което постоянно така вървим, е да оставим наистина трайна следа в европейските турнири. И това, което е мечта на, и на ръководството, и на нас, и треньори, и състезатели, наистина да изиграем още един път финал, дай Боже, и ако можем пък и да спечелим този финал, това ще бъде най-доброто, което може да се случи за нашия отбор и за нашия град. Относно приоритетите, наистина така лек спад има в момента при нас, най-вече от това, че изпуснахме, така имахме много сериозен шанс в Турция да спечелим още един гейм, да поведем с 2 на 1. Резултата беше 22 на 20 за нас. Това сгрешение от сервиса и ни позволиха да спечелим този гейм. И оттам се получи така лек спад и малко разочарование и в състезателите, и в ръководството. Но както виждате, тук вече изиграхме 3 мача от шампионата. Не допуснахме загуба, което е добре за нас. И се надявам от тук нататък да продължим с победите. Това, което желая ръководство, което желая града, цялата общественост. Надявам най-вече да имаме така здрави състезатели, защото към момента все още не мога да разполагам с 12 състезатели, които съм селектирал. Постоянно имаме някакви контузии. Само ще дам един факт, че последните 2 седмици имаме 3 изкълчени глезена на 3 различни състезатели, което се случва по време на матч, по време на тренировка. Това са неприятни контузии, които и ни дават възможност като щаб да оперираме с всичките различни състезатели, но се надявам да но всичко от тук нататък да отчуми и да го нямаме това в състава си, да може да сме наистина конкурентни на шампионите. И в пълен състав. Добре, благодаря ви. Колеги, въпроси, Нова телевизия. Да, миналата година за първи път така стигнахме високо ниво, заговори се за нашия клуб. Тази година продължаваме, държим това наистина високо ниво. Стараем се да селектираме хубави състезатели, качествени, доказали се хора, които публиката и вие като журналисти наистина да познавате и да цените и по този начин да наистина да се заговори повече за Гаврово. Минус е в момента това, че нали, не сме популярни, както вие казвате, но мисля, че от тук нататък ние ще сме един от клубите, които ще бъдем популярни. Дай Боже всичко да е нормално, спонсора да продължава да ни подкрепя, за което сме му безкрайно благодарни. Така че нещата ще се подредат и това наистина, наистина така пренарежда географията на волейбола. Това е нашето желание, да. Да спечелим титлата и да играем в Шампионска лига. Още миналата година дадахме така... Аз мога да поясня. Да, президента значи, му обясни. Подадахме миналата година предложение за лайлдкарт, но поради не интереса или незаинтересоваността на другите клубове в родния на шампионат да участват, поне знаете, че имат право една квота и то от миналата година за Шампионска лига. След това има две квоти за ЦЕП, всъщност една и два за Челенджер, значи 4 отбора могат да играят в евротурнирите. Но за съжаление през миналата година единствено ние и Марек имахме желание да участваме и то в Шампионска лига, ако
може би другите два отбора, да речем в класирането на трето и четвърто място, или друг отбор, който има желание и бъде поканен, нали, и изяви желание да участва, може да е седмия, дори и Добрич като новак, давам като пример, нали, в един стабилен клуб, който се очертава през тази година, дори да беше заявил участие да участва в Чаленджера, аз мисля, че нямаше да има проблем да участва. И може би по този начин щяха да разрешат една лайлдкарт, така както разрешиха преди предното издание на Марек с лайлдкарт да играят в Шампионска лига. Може да се каже, че благодарение на нашите участия предишните две години в третия по сила турнир Challenge Cup, както и на ЦСКА и Левски, които също участваха през миналата година, ние дадахме, така да се каже, шанс на Дупница да получи, да влезе, да излезе, така да се каже, над чертата от ранглистата, която се води за отбори, които имат право, по право да участват в Шампионска лига. Така че ние имахме желание, имаме условия, имаме подкрепата на обществеността в града. Разбира се, ако влеземе да играем в Шампионска лига, се надявам, че ще успеем да селектираме и да си подсилиме още отбора с конкурентен отбор, да излеземе в Европа. Но всичко е в момента е в теория на вероятности, как ще завърши шампионата, кой на кое място ще вземе, кой ще има желание да участва, дали ще имат желание да участват. Аз смятам, че ако 4 клуба в България искат да участват в евротурнири и подадат документация, ще бъдат одобрени и така ще има шанс дори и втори отбор, който е без значение дали сме и дали ще е Марек, ако искат два отбора да играят Шампионска лига, ще бъдат допуснати. Тъй както практиката показва, полски отбори, италиански отбори, даже по два, по три отбора участват в Шампионска лига. Швейцарски. Да, също и швейцарски. Така че всичко предстои да видим първо как ще свърши шампионата. Ние имаме амбициите като ръководство, като отбор. Имаме и финансовата подкрепа на нашия благодетел, трябва да се спомене задължително господин Светан Василев, на който сме му много благодарни. И да е жив и здрав да продължава все така да ни помага. Един наистина габровец, може би малко се знае, че той е от Габрово, и браво на такива хора, които помагат на неща да се случват в родния град, в спорта, и наистина има един много голям, широк социален ефект явлението, мога да кажа, волейболния клуб на Габрово. Затова, защото наистина залата е пълна и в по-интересни и възлови мачове е препълнена, да не говорим в международни срещи, няма и място, не остава свободни места. Така че поклони, да е жив и здрав нашия финансов благодетел, все така да ни помага, а ние ще работиме, за да надграждаме това, което сме започнали.